Йо-йо-йо, здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли обратно в предаването на Gplay TV. Радваме се и ви благодарим, че отново за поредна седмица сте отделили от вашето време, за да погледате нас и това, което имаме да ви кажем или да споделим с вас. Тази седмица в предаването планирахме една дискусия, която мисля, че отново е наложително да засегнем. Преди няколко седмици говорихме за пристрастяването към видеоигри и към проблемите, които могат да възникнат от, вследствие от това пристрастяване. Ало? Добре, чакай, че прас ми говори някакви неща. И проблемите, които можеха да възникнат поради това и така нататък, и така нататък. Следователно, преди няколко дни буквално няколко агенции в целия свят определиха присъстяването към видеоигри като наистина legit заболяване, като проблем, който наистина трябва да... Световната здравна организация и така нататък, и така нататък. Да, аз не съм чак толкова перфектно запознат, но с мен са No Thanks и Нил, за да поговорим повече за това нещо. Това, да, здравейте. Както всъщност говорихме в тази дискусия, всъщност се обсъжда много сериозно въпроса дали трябва да се квалифицира заболяване, пристрастяването към гейминга, което е към степента на пристрастявания, които, нали, смисъл, спада към заболяванията на пристрастяване, като едно от тях, нали, най-известното е обикновено към наркотици и алкохолизъм. Да. Но реално то не е прието. Реално е само предложено и ако решат да го гласуват, те ще го гласуват другата година. И ако евентуално го приемат, то ще бъде прието от 2020 и някоя. Така че, да, ние да, можем което значи, да си обсъдим. Да, че те дори да го приемат, ще трябва да бъде направен, така да го начнем, официален гайдлайн за това да се определя дали си болен, дали не си болен, дали наистина си пристрастен. Трябва да бъде определен до каква степен и защото доста сериозни неща и въпроси, които не се знае как ще бъдат пояснени и как ще се случи цялото това нещо. Да, смисъл, трябва човекът, който се смята, че е страдал от това нещо, нали, така да го наречем, трябва да покрива известни критерии. Нали? Да. Примерно, които още дори не са решени конкретно. Да, защото деца вика, като примерно си болен от някакъв грип, отиваш, взимат ти някакво изследване. И гледат, смисъл, имаш имаш симптоми. По-точно смисъл от случая, все пак говорим за психическо заболяване, а диагностиране на психическите заболявания, не, смисъл, то пристрастяването е психическо заболяване и всъщност това квалифициране и определяне за това ти дали спадаш в данна графа е много трудно и реално, нали, ти имаш някакъв гайдлайн, покрай който ще трябва, нали, реално психиатрите и да психолозите преценят. Всъщност да преценяват дали това лице трябва да бъде, нали, такова. Но има и друг проблем, който е примерно, нали, при момента, в който са, нали, примерно наркотиците и алкохолизма, че той е така наречения substance abuse и всъщност малко по-лесно е, нали, лечението за цялото това нещо. Но ако трябва да кажем точно, аз съм на мнение, че всъщност да се квалифицира като заболяване, не е лошо. Не е лошо. Аз съм за това нещо да бъде, защото, както бях казал миналия път, аз знам за случаи, за хора, които наистина от такава степен са се пристрастили към игрите. Говоря за връстен човек, който на момента е бил някъде към 40 годишна възраст. Когато е започнал да играе по-сериозно. Да, който всъщност е бил в много сериозна, в смисъл, много сериозна позиция, е заемал, много уважавана позиция, държавна позиция и в един момент от това, че започна прекалено много да играе, и ходил на работа и всъщност не е вършил никаква работа и е играл единствено и всъщност си е заплатачил работата и съответно е дисциплинарно уволнен. Да, се е наложил да се вземат заради мерки. Това нещо, да не говоря, че доколкото знам всъщност този случай, той след това е загубил и семейството си. И този случай, говорим, нали, истина, идеята, нали, за квалификацията е да се квалифицира точно това и това да се води, нали, за този човек да може да бъде оприличен като психично болен за пристрастяване към игрите. Това е и случая, който може би един от най-известните случаи, който, не знам, предполагам всички го знаете, е това, кога на времето имаше преди няколко години, когато беше луната по World of Warcraft, имаше едни китайци, които всъщност се бяха оставили детето им да умре. Бебето им да умре, защото не го бяха хранили. В смисъл, това си е психично заболяване. Те гледаха някакво дете онлайн, примерно. Не, играеха World of Warcraft. Да. Да. Аз знам друга история. Значи да, мога да има и още други истории. Които пък са гледали дете онлайн и заради това им... Както и да е. Но да, всяко едно нещо, аз това исках да кажа, че всяко едно нещо може да прекаляваме. В смисъл, дори най-хубавите и най-полезните неща, ако ги
употребяваме в големи количества, много често и така нататък, те винаги могат да ни навредят. Да, така че, действително, има нужда, може би нещо такова да се квалифицира, щом има такива крайности. Но да, моят съвет, така, чисто и просто да започнем дискусията е с каквото и да правите, каквото и да се занимавате, да има някакви, нали, разумни, в умерени количества. Да, да има някакви разумни граници, в крайна сметка, цялото това нещо. Защото... Да. И като цяло това, за което се събрахме да говорим, нали, това, което ни потикна реално беше... Да, цялото това нещо. Нали, това, за което говорихме досега, но оттам възникна въпросът по колко време играем ние на час и дали, примерно, ние можем да се класифицираме като подобни хора. В смисъл, дали когато и да излезнат критериите и симптомите за тая работа, дали ние попадаме там. Нали? И да ви питаме и вас, дали вие попадате там. Дали вие попадате. Да, за това и както виждате, долу, ето там, да, има от известно време, точно е там, да. За те от вас, които гледат на живо, можете да влезнете и да гласувате. За те, които гледате на запис по-късно, сигурно още може ще да, е активно, да, най-вероятно. Да, той самия може да го видите, това линкче, да си го копирате и да видите резултатите от гласуването. Да. Ако не е и вие да гласувате, нали, вече нямам идея. Но гледам, че има 130 души поне в Twitch и още поне 50 или повече в YouTube. Така че мерси на всички и гласувайте, моля ви, малко по-късно ще изкараме резултатите и да видим какво се случва и така нататък, и така нататък. Така, и това, което говорят повече, мисля това, което напишат в чата повечето хора и в интернет, е, че уж, нали, базикът е, че всички сме болни, че да, всички страдаме. Аз не мисля, че страдам. Смисъл, такова не мисля, че... Аз със сигурност не попадам в тази... Аз бих пострадал, ако трябва да съм честен. Бих страдал. Били страдал. Да, искам да страдам. Имам нужда. Добре, Вал, да почнем от теб. Ти по колко време средно мислиш, че играеш на ден, когато имаш възможност? Нали? Да, защото има дни, когато нямаме... Мога да ти кажа, може би по-общо и по-правилно при мен ще бъде да обясня всъщност аз колко играя цялостно на седмица и това са може би не повече от 5 часа на седмица. Yes! The technology is here! При реално, нали, би трябвало да падна на може би под 1 час. Причината за това е, че работя, нали, под 1 работа, час. В която не мога, нали, да игра, obviously. В никакъв случай, нали, не мога да игра примерно на телефона си, просто това не ме кефи. И примерно, като се прибера, трябва да направя да си, примерно, да се хвана, да си изчистя вкъщи, да нахраня котката, да пусна пране, да си направя да вечеря. Човешки неща. И всъщност, примерно, тази седмица, откакто е започнала, вчера седнах в 10 часа да игра Call of War и някъде до 12 игра, мисля, което е примерно 2 часа. 2 часа, да. Дебе, но... когато можеш. Да, когато мога, го правя, но примерно миналата седмица съм играл не повече от 5 часа. Общо сумарно. Общо сумарно. Ясно. През цялата седмица, което да, нали, в никакъв случай това не мога да се каже, нали, за... В смисъл, при мен е, има едни сигурни 3 часа стрим в понеделник. Така че от 3 часа почваме, пък вече, деца вика, имало и седмици, в които само 3 часа съм играл. Имало и седмици, в които повече съм играл, но 5 часа ми звучи окей. На седмица. 5 часа на седмица. Ти 100% играш повече. Аз говоря за тебе си, бате. Смисъл, да, аз за себе си говоря. 5 часа общо. Да. Мисля понякога, нали? Но да кажем, най-вече. Да, това е средно. Съм най-чест. Не, чак сега, всъщност ти контента, който качваш. Той е към 40 минути, но ти най-вероятно сядаш вечерта, играеш за малко. Да, смисъл, аз играя примерно във вторник половин час, в четвъртък половин час и събота и неделя по още толкова. И 3 часа имам стрим. Ако нямах този 3 часа стрим, щеше да е по-малко от 5 часа. Всъщност има резон, да. Да, смисъл, защото аз качвам и записите от стрима, нали? Да. И се запълва видеа за седмицата. Интересно. Много хора си... Това, между другото, имаше едно интервю преди време в BTV. И аз обяснявам ми, аз си играя по най-много час на ден, ако играя. Обикновено по половин час. И те ми казват, що лъжиш хората, нали? Що казваш така? И аз казвам, не лъжа хората, смисъл. Аз съм примерно 8 часа на работа, нали? Това е работният ден. Да отидеш и да се върнеш на работа и така нататък, още часове, да свършиш, но то не може, смисъл, то няма време. Да, няма време за анкетата искаме да отбележим, чата всъщност само отбележа, че всъщност анкетата е посочена, нали, на ден.
Да, на ден по принцип. На мен и това ми беше въпрос, но вие после го обърнахте на седмица, което пак да, може да се раздели, нали, да, горе-долу да. И пак да се приеме. Добре, да кажем един час на ден. Един час на ден. Един час на По-скоро ден. Между един и два часа. Добре, между един и два часа на ден. Добре. Значи, okay. Добре. Аз правя попадна в под един час. Добре, значи в момента никой не е гласувал под един час, но един от който би гласувал за това е Вал. Да. Което... Другият най-популярен отговор е над 8 часа, между другото, да. Който е с 6 вота. Между другото, аз по принцип... Значи, трябваше по-добре май да измисля анкетата, защото въпросът е през уикенда и през седмицата. Аз през седмицата играя между 1 и 2 часа. Всеки ден, независимо какво се случи, дали ще е на телефона, дали ще е на PlayStation, дали на компютъра, дали в работно време е дано домбротар не служа, не се ще играя. Обаче... През уикенда, обаче през уикенда викаш, нещата, нещата се променят и отива над 8 часа всеки път. В смисъл няма как през уикенда и събота и неделя. Аз така съм го направил, че да може да играе над 8 часа. И то е такива игри, където трябва да се дедикейтне човек нали, в тях, които наистина трябва, имат ранкинг, има някакъв тип състезание. И от тук идва следващия ми въпрос. Смятате ли, че игрите, които имат състезание в тях, имат някакъв състезателен елемент? Повече допринасят към тези проблеми, нали, които възникват. Въпрос. Или, примерно, ако всички игри бяха като PlayStation игрите, където има някаква история, има някакви такива неща, които ти може да сейфаш и да излезнеш, да се върнеш 3 дни по-късно, продължаваш. Нали? Значи, аз заради това спрях, може би, да играя компетитив, защото много ме... Точно това много ме бърнваше, че, примерно, преди съм играл, когато бях ученик, играх по много и размазваш някакви нубове и ти е супер кеф. После обаче след някоя друга година вече училището свършва, почваш работа, това и това и вече ти нямаш нужното време, което искаш поне да отделяш. Точно. И тия същите хора, с които си играл преди една-две години, и те нямат време. Но не, примерно те имат време и те те бият. Да. И ти усещаш такъв, сега ако имах още 1-2 часа примерно по игра, то съм го смазвал, но гледай колко малко ми трябва и това почва да те такова, да те тормози, да ти влиза под кожата. Сигурно компетите тригърва много повече да караш нали, да играеш и факта, нали, че играеш някакви други хора, нали, защото по-голяма почти всички компетитив игри всъщност, но поне в момента са коопи някакви. И всъщност играеш в отбор с някого, което на някаква степен нали, това, че общуваш с някой, ти дава нали, повече иллюзията, нали, че не е просто да цъкаш. Нали. Игра... В смисъл, ти общуваш наистина. То се превръща и в социално... Да, в социална дейност. Това мисля, че е голям плюс. Но посещам се за пример. Metix, примерно, когато играеше активно... Warcraft 3 и StarCraft, да, той даваше уроци. И имаше един ученик, който баща му беше някакъв милионер румънец с някакви фабрики. И той му е дал обаче бизнеса си до някаква степен и той казва, човек, имам супер много работа. Обаче вика в петък, като съберем с момчетата, нали? Аз съм израснал с тия хора, те всичките работят някаква работа, която не е толкова натоварваща и през другото време цъкат. И той ми пита Metix, колко пари аз трябва да ти дам, за да ме научиш. По възможно най-ефикасния начин. По най-бързия начин да мога да ги бия. Разбираш ли? В смисъл, да не е нужно да игра толкова много. Лудница. И да, един вид. И аз веднага го виждаш, разбираш го човек. Защото деца вика, да, играч, който цикли много, ще ти смачка нужната информация, ще ти каже най-важното. И ти ще гейнеш тази нужна информация за играта, която по-скоро по трудния път ще вземеш след циклене, след 100, 200, 300 игри. Да. За да разбереш. Това е такъв страничен пример. Тук идва, между другото, още един друг въпрос имам, който да зададе, може би, е всъщност, според вас, това пък да гледаш контент, което не е личното играене, всъщност, пак може ли да се счита като видим вид да попада в тези критерии? Еми, де да знам се. Смисъл, че... Със сигурност ли къде гледането на футбол, нали, не е пристрастяване? Obviously. Ми, по принцип не, нали, но да кажем, че някой, който прекалява с това нещо, да кажем, че има някакъв турнир и аз искам да го гледам на живо. Обаче той не е в най-удобното за мен време. Пълно започва в 10 през нощта, приключва в 6 сутринта. И аз искам обаче да го гледам, понеже се кефя. И после ще имам само 2 часа да спя, преди да трябва да ходя на училище или на работа или където иде. Даже на училище им беше по-лесно да го правя това нещо. Сега по-скоро гледам на запис.
такива неща, когато се случват. И нали, това е нещо, което мене ме дразни. Но не е яко. Да, да, на мен, аз, не е яко. Ако не го гледам, живо ми, е, ми се губи експириенс. Да, но пък познавам хора, които наистина правят всичко възможно, само и само за да гледат на живо нещата и да бъдат участници в Twitter, примерно дискусиите или да, в някакви чатове, които то има. В големите турнири как можеш да участваш в дискусия? В големите те, ми имат си хаштагове самите турнири, примерно може да не е през официалния твитър. В Twitch никакъв шанс. Twitch чата. Спам, господа. Не. Превзема. Не, но примерно TweetDeck е много добър add-on за Chrome, където можеш да гледаш и да си сортираш и така нататък и стават доста приятни неща там. Хареса ми тук как е научен написал. Да, не гледайте беше? Бира, ще се напиете. Да. Виж колко е тънък момент, смисъл. Да, наистина. А пък и плюс това, нали, ние получаваме трил, по-скоро получаваме тръпка, когато гледаме някакво състезание и някакви такива неща, но едва ли е много близка до тази, която играещите получават. Нали? Mm-hmm. А пък играещите, особено за да бъдат прота и да са в тази ситуация, те са дедикейтнали страшно много време. Примерно над 12 часа на ден, всеки ден, без почивка, за да могат да участват и да станат толкова добри и така нататък. И нали, това пак граничи с пристрастяване към играта. Но той може просто да е супер мотивиран човек, но да има същите симптоми. Нали? И откъде да знаеш дали той може утре да намари колко време играе или въобще да спре. Това е нещо, което не, трябва да бъде решено. Нали, ако неща. Трябва да говорим вече към проиграчите, ми ще там факта, нали, че те всъщност по този начин си изкарват парите. Нали, правейки го това нещо, е нещо тотално различно. Няма как да попадне под, така да начнем, ударите на определенето на болестта. Но пък и в крайна сметка ти професионално занимаваш се с това. Ти си имаш някакви хора, ти имаш някакъв треньор, някакви хора, които отговарят за тебе. Малко доктор или много си грижат си, неща. Естествено, да. Примерно професионалните играчи, тези да играят 8 или 10 часа на ден, те примерно ходят в някакъв определен момент на фитнес, определени храни ядат. Mm-hmm. В смисъл има хора, които отговарят за това нещо и за да могат да се случат нещата както трябва. Защото все пак ти не трябва да си изхъбиш организма на 20 години, защото виждаме прогеймерите каква възраст са. Едва ли... Също, да. Може някой ден да има и по-възрастни прогеймери, но идеята е, че ти ако си съсипеш организма като малък, става кофти. И това нещо не е год. И затова, когато толкова професионално подходиш към нещата, естествено има... Той, затова аз малко скачам от тема в тема, но затова има и много работни места, които се откриха, като менеджери, като лекари към отбори, и то не като спортсмен отбори, ами като и спортс отбори и така нататък. Аз мисля, че те всъщност някои от отборите даже си започнаха да имат, нали, психиатри, които работят с тях. Да, имат първа гледна точка, нали, за да могат да говорят с играчите, защото колкото смисъл, даже познавам човек, чиято работа е това, да ходи и да обяснява на хората, нали, смисъл, в които да дойде примерно в екипа и да каже, нали, вие не се разбирате, защото това ви пречи, нали, да се разбирате и да ви помогнат да се разбирате по-добре. Да, което да решите тези проблеми. Точно, тимплей е супер важен, нали, както това го имат, нали, примерно точно и футболиста, нали, колкото и да го кажем. Да, защото всички нашумели и популярни в момента електронни игри са отборни. Всички. Така че тези хора наистина трябва да имат психолози с тях и така нататък. Но да сменим малко темата. Сънко е написал в чата, че повечето млади хора гледат съдържание в YouTube. Повече отколкото в телевизията. Но никой не говори за пристрастяването към телевизия. И също така никой не говори за пристрастяването към YouTube. Което също съм сигурен, че го има. Нали? Защото YouTube вече си е социална мрежа и има ги и тези неща. Нали? Така че дали се класифицира пристрастяването към това да играеш при тези неща, които са телевизия и социални мрежи? Три отделни. Според мен, в степен, между другото, на социални мрежи, мисля, че би трябвало също да може след някакви години да бъде определено, нали, като пристрастяване. Просто съгласен, идеята е, че всъщност гейминга го има доста по-отдавно, отколкото примерно ги има социалните мрежи. Actually, смисъл, каквото и да е, така е. Да. Игри е имало и преди да има компютър. Има, да, доста повече и случаи, които се случва, но примерно има хора, които са супер изтрещяли, нали, по това, примерно, в Facebook профил да изглежда супер перфектно, да следват някой, да се подържават на някой, който е известен, примерно, в тези социални мрежи, или примерно някой ютубър, нали, или така наречените инфлуенсъри. Което също, нали, за мен си граничи до психично разстройство. Миналата година, по същия начин, както сега са
добавили това в СЗО. Още миналата година добавиха Facebook като пристрастяване. Да. В смисъл, така че то по същия начин предстои да бъде гласувано, предстои да така. Но да, Вал е напълно права. Именно, имам познати, които са супер зарибени супер, на нали? Тема Facebook. Да. Разбираш ли? Там... Той не може, те се карат с жена си. В смисъл, да, така че... В смисъл, да, не е яко. Което и да пресъздаване не е готино. И от тук започна, между другото. Преди 20 минути почнахме от тук, че всяко едно нещо трябва да го използваме да, умерено. Точно. С всяко едно нещо може да се прикали. Аз помня разговор с баща ми, който ми каза, че чесънът е полезен. И аз чесън, няма лошо. Да. И аз го питах, добре ми, защо тогава не ям само чесън, нали? Да. Бях малък, наистина. Да. И го питах. Ема, не, и той ми каза, да, той е полезен, но до определен момент. После като прекалиш, не е полезен. Виждаме резултатите от анкетата, в която все още можете да гласувате. Аз даже сега го пиша удивително по-лъва в чата. Резултатите на първо място е между 3 и 5 часа. Което лично мен не ме очудва. Аз това очаквах да е на първо място. Но над 8 часа също... не очакваш да има толкова. Също е доста височко, да. Тук следва да отбележим, между другото, че както и Котото отбеляза по-рано, това примерно по колко време може да отделите за игране на игри, може би трябва да има много голямо значение дали работите и дали всъщност ходите примерно на училище или ходите на университет. Аз като бях в училище, къде дори не бях толкова популярни игрите, да. Аз бях бок на ММО-рата. В смисъл бях някакъв бок. Бок на ММО-та? Мисъл на MMORPG? Да. Което там се изисква наистина dedication. Там наистина се изисква dedication и имах на няколко различни, в смисъл такова бях. Той се почти всички съм ги изиграла. Найс. Но това беше в момент, в който примерно аз може да преспокойно да отида на училище, там съм половин ден, след това да излезна с приятели да се вия, да се прибера и да подсъкам за по 2-3 часа на ден. Mm-hmm. Нали, да си науча след това за училище за още примерно 2 часа и съм си гъга, нали, пълен отличник, зубър в спорт училище. Да, смисъл, имаш добри оценки, тъна. Да, так играеш в някакъв случай не ми е пречно, като бях, примерно, в университета, също доста повече цъках. Но... И аз там цъках доста повече. Аз съм учил дистанционно и реално все едно не съм бил на лекции и така нататък, но... Аз съм ходила супер много на лекции. Смисъл, аз съм имал лекции, които са ми били буквално по цял ден, смисъл, по 5 часа сутринта и 5 часа вечерта, един предмет лекция. Не. Да. Което си е... Да, Керанов пише по едно телевизионно предаване, казаха, че игрите са новата дрога. Какво мислите вие за това? Вече го говорихме, но поне пак да кажа, поне според мен не са точно игрите новата дрога, ами социалните мрежи. Поне според мен, нали, личното ми мнение е това. Пък и зависи, нали, вече от наистина колко свободно време има човек. Но когато се използва това лично време по мисля, свободно време по грешния начин. Демек, примерно, ако трябва да сте на работа, а играете или сте в социалните мрежи, или правите каквото и да е друго, то пак, нали, може да се приеме за това. То за това много зависи какво работиш и така нататък. Примерно, mm-hmm. защото аз работя на компютър, деца вика винаги мога да се пусна нещо. И ай, да, не да тапваш такъв, да, нали? Ай, не да играя, но примерно нещо да върви, да слушам, да гледам, mm-hmm. да... Такова, нали, ако мога да си го позволиш... Можеш да си го допуснеш във времето. Точно за това. Има хора пък, примерно, стават, отиват до... Да, има хора, които пушат. Отиваш да изпушиш една цигара. Това са ти, примерно, 5-10 минути почивка. Ти през това време, ако не пушиш, може да отидеш на телефона да изиграеш една игра. Да. Деца вика, зависи от твоето ежедневие, зависи от твоята нагласа в цялата. Между другото съм го смятал това, примерно, да кажем, че на ден, когато пушех преди, ако излезна 6 пъти на ден, това ми е 1 час. Ими да. И си представям, добре, сега мога примерно 1 час да седна и да играя, т.е. сумарно цялото време, което бих използвал, за да хора да пуша. Примерно, нали? И аз мога да седна и да играя. Да. Обаче тогава, дали това е представяване към игрите, ако примерно се опитвам да го такова, мисъл, това е такъв тънък момент. Според мен не е, нали, такова, ако в края на работния ден играя 1 час, за да компенсирам за това нещо, нали? Различно. Обаче... Сетих как, примерно, преди 9-10 години работих при един чужденец, mm-hmm. и той беше въвел бонуси за хората, които не пушат.
Да. Поради проста причина, така, вие отивате всеки ден да пушите по еди колко си пъти, защото и той самия не беше пушач. Може би ако беше пушач. Нямаше да го кажа. Но да, той човек е бизнесмен и го оценява това като загубени пари за него. Да, обаче, от примерно, друга страна, ако трябва да сме точни, примерно, пушенето до някаква степен actually всъщност има ползи от него, защото. Не, наистина. Факта е, нали, че човек пуши, отидеш примерно един час. Не, ако седиш цял ден, ако седиш цял ден на работа, абсолютно сериозно. И в момента, в който станеш всеки един час, в смисъл поначало, като гледаш компютър 40 минути, е добре след това 10 минути да не го гледаш. Като пушиш, ти ставаш, разхождаш се, разтъпчваш се да отидеш да пушиш. Излизаш извън сградата. Пушенът си вредиш, така го казваш. Вредиш си, да. Но в същото време, примерно, пък ще ти получиват от компютъра. И реално всъщност това време, в което ти ходиш, нали, примерно да пушиш, наистина, докато работиш, actually всъщност не може ти се отрази добре. Има си и позитиви, да, точно в това, че се, нали, за очите и за тялото, но негативите са по-тежки, нали, според мен. И то в къде. Да, добре, ето, извисихме перфектния вариант. Ставаше, разтъпкваш се, отиваш до терасата, нещо от цък-цък и се връщаш. Толкова, колкото, нали, очите ти да не стоят постоянно пред екрана. Да, по принцип, нали, може да правите също нещо, просто без да пушите. Или, нали, без аз да пуш. Просто, да, това, което ти говориш. Добре, де, мисля, че отиваме вече в топик. Да, тук стана в топик с това пушене. Да, но това по колко време играете видеоигри, зависи изцяло от вас. Ако все пак не гледате на живо, а гледате на запис, може да напишете коментар по колко време вие играете. И също така искам наистина да благодаря на всеки един, който цъкна линка и после цъкна отговор. На първо място е между 3 и 5 часа, което е резонно. 43 души. Благодарим ви. Аз си направя ясно на моя стрим такова проучване. Просто ми е интересно. Той е изключително интересно да видиш кой какво. Защото всичките сме по различен начин заети. Има хора, които работят 2 часа, примерно, на ден, обаче през останалото време вършат някакви други неща, примерно, и пак нямат време. Има пък хора, които работят супер много, обаче имам такъв познат, който е водещ в телевизия. Той работи примерно от 5 часа сутринта до... Каква е тази телевизия? Еми, работи в сутрешен блок, главен редактор на сутрешен блок. Да, ако си сутрешен блок, толкова. И той стръгва от работа в 9, примерно, сутринта. И от 9 до обяд спи, след това играе до вечерта. Wow. Вечерта, примерно, става, излиза с приятели, ляга си за някого. Има си такъв, разбираш, много е важно каква ти е програмата, как ти е уреден деня и какво правиш. Смисъл, да, всеки се разполага по различен начин с времето си. Вау. Реално, според мен, ако имате възможност да играете по 1-2 часа на ден и това не ви пречи, go for it, смисъл, правете го. Щом ви доставя удоволствие, няма нищо лошо в това нещо, даже има полезно, даже има смисъл, има много положителни неща, всъщност, които излезнаха от гейминга, мода, прогледнете, има много проучвания вече за това, че всъщност гейминга помага в развитието на хората, модът научи на нови скилове, помага в мултитаскинга, което, повярвам, има значение за всичко. Да. И за това сме говорили. Да, даже най-вероятно ще го сложа като ендскрин. Действително, да, ние сме ги пообсъждали малко или много тия теми, но пак се връщам на това, с което започнах и аз. Просто всяко едно нещо, което правите, гледайте да не преклявате с него, колкото и хубаво да звучи, колкото и приятно да е. Ограничавайте се до някакво нормално време с каквото и да е. Дори не се... Имайте преди, чакайте сега. Тук може някои родители да ме погнат, но имам приятел, който получи някакви такива психични отклонения от учене. Защото учеше супер много, в смисъл, пръскаше се. Така че... Холи си. Да, в смисъл... Да, с нищо не е добре да прекалявам. Не е добре, не е добре. Дето казват хората, има и хора, които са прекалявали с вода. Нали, така че смисъл... Вода, actually, с прекаляване с вода мога да умреш. Да, има лимит на колко вода може да пиете. Така че да, но с това мислим да приключим. Бъдете позитивни, бъдете готини и също така играйте игрички, но не адски много и не чак толкова много, колкото казват. Благодаря ви, че гледахте за пореден път нашата кратка дискусия. Благодаря на всички, които писаха в чата. Благодаря на всички, които гласуваха. Гласувайте, аз ще сложа линк за анкетата отдолу в YouTube описанието, ако гледате на запис. А ние се връщаме буквално след 5 минутки с Георги, който играе Street Fighter. Играе Street Fighter адски много и е много добър на него. Всеки път участва на нашите турнири, дали ще е на Let's Play, дали ще е на Gaming Weekend и си тръгва винаги доволен. Така че сега ни е дошъл на гости и ще ни разкаже малко повече за това нещо. А след това, накрая, за края на предаването, ще играем даже Street Fighter, така че
Не отивайте някъде. Не отивайте никъде. Връщаме се след съвсем малко.